Здравейте, хора! Днес ще играме да избягам за затвора Six7. Бе, този тренд аз горе-долу го разбирам, горе-долу не. Все едно е по-тежко от другото. Да. Обаче има някаква музичка. Ох, мраза музичките, така че да тръгваме. Между другото, вижте колко е часа. А утре съм на училище. И утре ми идва пратката от или не знам, може би в сряда. Но ще снимам видео как я отварям. Ако е вторник, тогава вторник ще анбоксвам. Ако е сряда, то тогава сряда ще анбоксвам. Омага, колко съм проста. Бе. Аз мислех, че ще се върнам в начало. За първи път минавам такъв паркур преди живота ми. Това разбирам някои неща. Просто гледах един ютубър. Как минавам. Наречен Анди Студио. Бяга и Six7, между другото е много бързо. Между другото и много як фон има. На Six7. Така Six7 надолу, между другото. Six7, бе, който мрази Six7, няма да му го казвам. Но тук не го гледах, защото ще трябва да си лягам и за това се чудя сега. Какво трябва да правя? Имам врати някакви. Окей, брат, не мога да ти затворя вратата. Какво е това? Виждате ли тази врата? Какво има? Тук има дупка, тук, Тук има такова. Трябва да копая. И сега какво? На къде сме? Бе, колко съм слапа, но тук сме. Това какво трябва да означава? Съм толкова спросна, мисля, че по средата трябва да мине. Добре. Така, този път ще успея. Давай, Лора. Ти си умна, не проста и тъпа. Колко пък. Това да го мисля. Сега съм си такава. Не се върнах между другото от началото. Това пада. Окей. Добре. Изядоха ме. Къде сме? Тук. Да, как бяхме преди. Вижте, не пада толкова бързо, колкото си мислех. Бе, накъде друго да можем да отидем, освен от тук? Ще да пропадна между другото. И как ли пък не? Пропаднах. Ако до 10 секунди не съм зъче, ще видим. Бе. Да, разбрахте какво исках да кажа. Или може би не. Не. Досрах съм. И се посрах. Който го измислил този паркур. Това мисля за него. Бе, ако са по-големи хората, тогава знаят за какво имам над предвид. Как го мина... Между другото точно на време. Тя идва. Вече не. Или може би да. Я да видим.
Ето им. Бе. Има ли шипове, защото съм играл подобна игра. Подобна даже. Моля, то не го не. Бе, тук е изхода ли? Не. Трябва нещо да вратнем. Вечери никой не разбра на какво исках да направя. Бе, трябва да се отдалечи от там, където трябва да отида. Виж, ако той се разхожда в определени места, като съседа. Гадния съсед е бъл. Да не би да е съсед на Марийка. Може би в някой епизод ще видите за какво имаме пред Марийка, защото Хари така го нарича. Може би вие знаете кой е Хари, може би не. Как си изкараха кълъч, то ще ме убие. Как си го изкара? Хари, тръгай си, че ако пак падна... Може би не разбрахте какво казах, но пак е от нехубавите думички, така че... Уи! Насрах съм. Добре, не мога. Мислех, че ще стана. Добре, чакай, откъде си махато имал хексата? Много проста. Не, както и да е. Ето ми я съм сирал. Разбрахме, че не сме баш до стените. Само така изглежда. Без на къде сме. Там. На къде сме това? Някъде врата. Добре. Има някакъв паркур. Бе, да не съм Айнщайн. Как се очаква това нещо да го прескоча сега? Secret Dining. То си го пише за такива като мен прости. Това те прави по-бърз и така може да скачаш. Така. I believe I get flying. Някой знае ли го това? I believe... някой знае ли, че съм много тъпа? Мисля, че всичките, които са се абонирали за мен, го знаят това. Да, и то доста. Повече от мен, не знам. Кой е толкова повече тъпи от мен? Дори бебетата могат да го минат това. Аз тук 8 годишната не мога да го мина. Бъде 8,5. Мини кифла съм си. Ако не знаете. Добре, защо се оригвам? Да не е от онава напитка, да не е с странични ефекти. Story at home. Има нещо. Добре, тази тъба за всякакво да е правя. Да удрям този човек ли или какво? Да атакувам хората. Защо си е дръпна? Тук съм дръпна. Е така, или може би е тук да влезна. Чака! С това. Финта ладер. Чакай. Я дай да погледна горе. То си имало такова. То си имало в буквалния смисъл. Така, и сега би трябвало тук и някак си е така. Бе, полицайите няма ли да видят? Освен, че стълбата ми е там.
вече и не знам още какво. Ще ме питам, защо вятъра не ме духа. Окей, бе. По-хубаво е да не духа. Добре, така. Аз вече искам да утре. Вие хора обичате ли училището? Аз да. Не ме съдете. Не съм го заречил. Просто да. Бе, хора, малко се замълчах. Сега. От това горе-долу разбирам. Защото тук гледах една моя приятелка как беше стигнала, но точно в този момент. И после дръпнах и продължих да играя. Това просто може ли така да го прескоча? И какво нещо специално има там, че не мога да скачвам ли? Или не? Никой не знае. Вече защо има лайкове на стените, а не... лайкове има, за да ми лайкнете видеото. Но ще да е по-очевидно Six7 или абонамент. Да е нещо по-хубаво. Така, тук трябва нещо да прескачам. Защото долу нямаше Six7, които ме ядат. Ще да е яко да е. Фантазирах съм си. Искам да стана... Аз не искам да стана актьор. Добре съм в актьорството. Според мен да. Стоп! Хора, искам сложете лайк и коментирайте втора част, или може не, все пак ще кача някой път. И ще кача втора част. Чао от мен.